Здравейте на всички от Vlog 7, аз съм Йоан Долна Звера и тук при мен е Тишо. Здрасти. И в този клип ще си смена никнейма. Ще бъде Йоан Долна Геймплей. Как ще бъде? Йоан Долна Геймплей. Окей. Малко тъпичко ми изглежда. Заеби, аз вече го смених. И да, готово е. Само да правя тук да изляза и да вляза от начало. Омага. Нещо. Насрочена е смяна на никнейма. Кой ти исква? Смяната ще бъде извършена след 48 часа. И да, това беше за този клип. Надявам се името да ви е харесало. Едва ли. И довиждане. Кажи довиждане. Чао. Довиждане.